Какво става, хора? Аз съм Колко. Днес сме в Fire България. Сега ще направя ревю на сървъра. Мисля, няма да бъде много голямо, тъй като има само един ларп и то е дропач, но сега ще го покажа. Така, това е спауна, малък е. Там пише Merry Christmas, така като влезете и спаунва тук. Няма ендър честове, но има кредит честове, които ви дават $200, hit credit или bedrock. Така, като скочите тук долу вече сте на PvP, сървъра не е Faction. То е Hardcore Survival, не е всъщност Hardcore PvP сървър, да. Като скочите тук долу, ви взима демидж, нали? Но тук вече почвате да се биете, да оцелявате, тук има една дупка. Така не е много голяма, но тук има лава. Но дупката мисля, че да, всъщност може да се измъкнете. Не, всъщност не може да се измъкне. В смисъл, това е направено така, че не може. В смисъл, само до тук може. Така. Сега ще покажа дроп парти. Ето го и него, тук има честове, които само при евенти не могат да отварите. Да, хора, IP ще бъде в описанието, канала на т.е. скайпа на Онера също ще бъде в описанието. Очаквате скоро още епизоди тук и не само тук и да. Чао.